Ето ме в кухнята. Морската храна съдържа голямо количество омега-3 масни киселини, които според различни проучвания могат да намалят риска от преждевременно раждане. Също така, майки, които са консумирали адекватно количество омега-3 масни киселини по време на бременността, раждат деца с нормално тегло, т.е. то не е поднормено. Ето ги продуктите за нашата рецепта за скариди с спагети от тиквички. Основното нещо са скаридите, разбира се, които ще сготвим на тиган заедно с чесън. След това ще си приготвим спагети от тиквички, които ще овкусим с малко босилек, зехтин, отново ще минем на тиган и ще сглобим едно чудесно ястие. Започвам с нарязването на една скелетка чесън. Чесънът може да се нарече супер храна, тъй като съдържа изключително много полезни вещества. Той също така се използва под различни форми, например на прах, пресен, под формата на различни екстракти, направен като есенция и какво ли още не. За да извлечете максималната полза, е най-добре чесънът да се консумира веднага, т.е. да се среже или да се използва непосредствено преди готвенето, тъй като в противен случай, когато той има контакт с въздуха, се окислява и това намалява количеството полезни вещества в него. Консумацията на чесън има различни ползи по време на бременност, като например по-малък риск от инфекции, спонтанно раждане и прееклампсия. Докато чакаме скаридите да станат, ще приготвим тиквичката. Почистваме я. Тиквичките съдържат много полезни вещества, които е добре жената да приема по време на бременността. Тиквичките са добър източник на витамин С, който е антиоксидант, както и естествен имунен бустер. Богати са на антиоксиданти и флавоноиди, както и на фибри, които спомагат храносмилането. Омега-3 мазнините са важни за развитието на мозъка и очите. Именно поради тази причина се съдържат в много от витамините за бременни. Консумацията на морска храна по време на бременност предоставя на тялото също така протеини, витамини от група В, витамин D и други. Тя е източник на желязо, магнезий и калий. Консумацията на храни, богати на желязо, е изключително важна за бъдещата майка и бебето. Ето го и финалния резултат на нашите спагети от тиквички с босилек, скариди и чесън. Разбира се, и малко пармезан за най-вкусния завършек.